Здравейте, приятели! Това е предаването Какво да правя с Вержи и тук си говорим за професии и други забавни неща. Днес на гости ни е един човек с професия, която вие много искахте да присъства тук в предаването. Той е програмист и аз съм много щастлива да ви го представя. Здравейте! Казвам се Лъчезар Тодоров и съм старши програмист в Eden Tech Labs. Това е компания, която основно се занимава с разработката на мобилни и веб-приложения. Страхотно! За тези от вас, които гледат предаването, вие вече знаете как изглежда Лъчезар, но за тези от вас, които слушат предаването като подкаст, той е старши програмист, но е поредният ни гост, който изглежда като на 15, но с брада, ако не е жена, разбира се, да не подвеждам за вида на нашите дами гостинки. Да, но всъщност ти можеш да бъдеш старши програмист, явно доста по-рано, не е нужно да ставаш стар, за да си старши програмист. Колко години стана абсолютно старши програмист? Преди, може би, 3 години? Mm-hmm. Не знам. Като цяло в професията не е толкова важно какъв ти е тайтъла, по-скоро е важно какво правиш. Вече сме имали доста различни гости. Кажи ми, когато дойде една идея за приложение, например, ти не си човека, който дава предложението за идея, нали така? Кажи ми, как се случва една разработка на такъв тип приложение? Може би някой дава идеята, друг казва какво ще се случва. Кога точно проектът стига при теб? Много е различно. Общото може да отделим от цяло предаване по въпроса, но малко по-кратко ще отговоря, че например в нашата компания в момента доста стимулираме идеи, които са инспирирани вътре в компанията и дори едно от нещата, които в момента разработваме е точно имаме проблем вътрешно в компанията и не можем да намерим такова решение. Съответно, ние правим решение на проблема и го пускаме като продукт. Един от други програмистите, които следи в Twitter, наскоро пусна едно видео, което е точно това. Ако ти имаш проблем и съответно направиш приложение, с което си решаваш проблема, със сигурност някъде там ще има още много хора, които имат същия проблем. Много ми стана интересно и малко смешно даже, че следиш програмисти в Twitter. Има ли инфлуенсъри програмисти? О, да. Наистина ли? В смисъл, като във всеки друг филд има и инфлуенсъри програмисти, да. Какво си пишете? За смисъл, какво твитват програмистите инфлуенсъри? Не твитват код? Ами... На човешки език ли твитват? Такива, които твитват код, да. Твитват нормални неща, в смисъл неща от живота им понякога, неща за това какъв готин продукт са намерили, какъв готин нов език експлорват или съответно нещо ново, което са направили и искат да го покажат. Така че всякакви теми. Жестоко. Аз не подозирах, че има инфлуенсъри програмисти, но ето вече знаем нещо ново, а пък сме няма и 5 минути предаването. Страхотно. Като стана дума за социални мрежи, искаш ли ни кажеш къде можем да открием теб в социалните мрежи? Може да ме намерите в Twitter, може да го намерите в коментара, защото иначе едва ще го напишете. Така че аз ще се погрежа да можете да го намерите отдолу в описанието на видеото. Не се тревожете. Кажи ни, кое е най-страхотното в твоята професия? Винаги задавам този въпрос и много го обичам, защото всеки има много личен отговор за него. Да почнеш един софтуерен продукт от нулата и след известно време да видиш как 5 или 10 милиона души го използват и съответно той наистина им е полезен. Това за мен е най-невероятното, да видиш как това, което ти си направил, може да помогне на, или съответно да им е просто интересно на милиони хора по света. Липсва ли ти това, че понякога тези милиони хора не разбират, че тъкмо ти си го направил? Например, при нас, фотографите, обикновено, нали, хората си слагат водни знаци, има 100 000 милиона информация за това, кой го е снимал тази снимка и всеки знае обикновено, когато ти си е снимал. Но при вас не е така. Липсва ли ти е понякога това? Или ти е по-скоро забавно, като се съберете с приятели и те цъкат нещо и ти кажа?
Това съм го правила. По-скоро второто. Защото на мен ми е много забавно, когато видя как мои приятели, които не съм подозирал, използват продукт, който съм правил. Вау. И да, това нали, съответно за мен е някакъв recognition, че окей, това е стигнало до този човек без аз да съм казал. Явно целият процес работи. Има ли някой продукт, който можеш да ни се похвалиш и който може би ние използваме, пък не знаем? Ами, един продукт, който сме правили за американски клиент е PlantSnap, където може да се разпознае растение по снимка. Растението по снимка, това е страхотно! Това май, аз съм го използвала между другото. Мисля, че всички хора в пандемия са най-вероятно са го използвали. Всеки се е чудил, какво е това на балкона му, което винаги е там и не умира. Страхотно, това е много, много готино. Борис, който е хотелиер и ни беше на гости, ни беше дал много готини съвети за това как да отидем на интервю, например, за работа и че всъщност не бива да забравяме, че фирмата на среща е толкова на интервю, колкото и ние сме. Ти имаш ли някои добри идеи какво да правим на интервю и как да мине успешно? Първото нещо е да се запознаете с фирмата преди да отидете на интервю, както предполагам и Борис е предпоръчал, защото може да намерите много информация за фирмите онлайн, за това кой ще ви интервюира, ако е по-малка фирмата, дори може да откриете интересни факти за тях и по време на интервюто дори може да ги изненадате с това колко знаете за тях. Това е един доста добър начин да разчупите леда, когато започнете да си говорите за нещо, което е свързано директно с това, което сте намерили за тях в интернет или съответно нещо, което ви е направило впечатление, ви е интересно да разберете за тях, което е извън колко ми е заплатата и колко почивни дни имам. Това определено ще направи много добро впечатление. Един от най-готините съвети е Google. Доста често въпросите, които се задават на интервю, всъщност присъстват в Google и ако напишете интервю за работа Senior Software Developer, 100% ако минете през първите 50 въпроса, които намерите, ще сте доста по-подготвени, доста по-уверен, че знаете къде отивате и какво ще правите. А имаш ли нещо, което когато ти отиде на може би първата си работа, може би след това интервю конкретно, нещо, което ти очакваше от работата, но като цяло очакванията ти не са се оправдали? Има ли такива common misconceptions за програмирането? Не мисля, че съм имал нещо, което да очаквам и то да не е така, както съм го очаквал. И това може би е свързано с факта, че аз винаги съм работил за по-малки компании, където комуникацията е била сравнително добра. И ако нещо не отговаря на моите очаквания, аз съм можел да го изкомуникирам и да стигнем до някакво решение, което е малко по-трудно, когато работите за една корпорация. Там може да си изкомуникирате свободно мнението и то може свободно да бъде дисрегарнато. Да, въобще да не бъдете чути. Реално. Абсолютно. Това ли е причината, поради която ти си избирал да работиш в малки фирми? Опитах се да работя в голяма компания 4 месеца. О, чудесно! И, честно казано, бих го препоръчал. Причината да напусна тази компания беше доста странно, защото един приятел ме преследваше няколко месеца и ми обясняваше как ми е намерил перфектната работа и аз трябва да се запозная с този човек и съответно да отида на интервю. И аз бях, не ме занимавай, аз отивам в корпорация, ще работя там и съответно след около 3 месеца така случайно се срещнахме. Абсолютно случайно се срещнахме с този човек. Започнахме да си говорим. Да, със сегашния ми шеф всъщност. Започнахме да си говорим. И аз казах, че нали, съответно имаме някакъв матч. Аз много добре бих работил с този човек. След това се срещнахме втори път, нали, на второ интервю. И реших, че да, това е което ми се прави, а не това, което се случва в голямата компания. Защото всяка голяма компания си идва с една тежка структура и
една комуникация с много хора, които са в една йерархична структура. И за някои хора това е супер окей. Някои хора обичат тази среда. Аз разбрах, че това не е моята среда, но имайки пред аз как съм израснал като програмист и как се справят хората там, аз бих предпоръчал на всеки човек, който иска да се занимава с програмиране, да мине през една такава голяма компания. Защото там се учиш на много неща, на много процеси, които са ти полезни в бъдеще. В една малка компания имаш по-малко начини да научиш основните неща и в повече случаи ги учиш чрез грешките си. Mm-hmm. А когато работиш в малка компания, вършиш ли работата на повече хора? Може и така да се каже. Mm-hmm. Това е част от това, което ми харесва в малката компания, че ти се запознаваш с много голяма част от целия проект. Ти можеш да участваш от менеджмента на сървъри до писането на код, до част от маркетинга. Занимаваш се с много неща. И това в голямата компания го няма. Там, съответно, ти можеш да си говориш с всички тези хора, които вършат тези неща, но в същото време ти си вършиш твоето си нещо и, съответно, единствения начин да вършиш нещо друго е да преминеш на друга позиция. Един и същ тип хора ли изисква професията, когато ставаме за голяма и за малка компания? Какви са качествата, които ни трябва да бъдем успешни програмисти? Нека, ако искаш да започнем с това, след което ще можем да сравним за голяма и малка, дали се изискват други качества. Най-подходящото качество, може би, е това да си постоянен. Съответно, да не се отказваш лесно. Защото програмирането има много моменти, в които не знаеш защо се случва нещо и ти трябва постоянство, за да можеш да разбереш по-дълбоко проблема и да намериш неговото решение. Нещо, което много би помогнало, е организираност, но това по-скоро се учи с времето, подреденост. Това са неща, които могат да дойдат по време на твоята кариера. Ти подреден ли си в живота или само в програмирането? Не мисля, че съм много подреден в нито едното от двете, но съответно съм дори малко по-подреден в живота, отколкото в програмирането, но съм и фен на това, че трябва да има някъде среда, която трябва да намериш, да не си в нито една от двете крайности. Защото познавам програмисти, които са изключително подредени. При тях всяка запетайка е важна и не може да не е на мястото си, защото това ги побърква. И това нещо може да ти изиграе и лоша шега, защото отделяш страшно много време в детайли, които не ти носят стойност. Добре. А различни качества ли ми трябват за това, когато работи в малка фирма и когато работи в голяма? Да. Доста по-различен тип хора, както аз, например, видях, че на мен ми е по-приятно да работя в по-малка среда, където можеш да комуникираш с абсолютно всички, където можеш да видиш целия менеджмент на фирмата на едно място. Винаги може да отидеш и да потупаш по рамото шефа и да му кажеш, абе, знаеш какво искам да обсъдим нещо. Това да не става с заявяване на твоя team lead, който съответно трябва да говори с project менеджера, който съответно трябва да говори с някой друг, защото ти искаш да обсъдиш нещо с някой друг. От друга страна, ако човек е много систематизиран, много обича правилата, много обича да работи в някакви рамки, за него голямата компания е много добро място, защото там всичко трябва да се случва по определени процеси и съответно, ако нещо не се случи по правилния процес, нали, бива
отбивано, ако мога така да кажа. Въпреки, че аз работих, може би, в една от най-добрите компании от гледна точка на комуникация. Компанията се казва EPAM и честно казвам съм изумен как те успяват наистина да направят цялото това нещо. Компанията е доста голяма и в същото време наистина имаше доста свободна комуникация, с който си поискаш. Там съответно бях доста впечатлен от това нещо. Нека се върнем малко по-назад към това какво трябва да се случи, за да можеш ти изобщо да станеш програмист. Ясно е, че можеш да го учиш в училище, има доста известни гимназии, свързани с това нещо. Ясно е, че можеш да го учиш в университет. И мисля, че тук е идеалното място за първия въпрос от публиката. Тихомир пита, любопитно ми е, има ли по-висока тежест, ако завършиш образованието си в определен университет? Има ли значение къде завършваш или... по-скоро гледат единствено уменията ти, а не толкова това къде си завършил. При всички положения, завършването на един престижен университет дава тежест в CV-то. Това дава сигурност на работодателя, че ти си минал през едни определени стъпки, направил си едни истински проекти, които са ти дали някакъв опит. Аз имам доста добър опит с това, че сме имали кандидати, които са учили в български университети, където образованието бива малко по-претупано. В същото време сме имали и хора, които са учили в университети в чужбина, доста по-престижни. И да, има разлика в образованието. Едните идват с доста повече базови знания, но в крайна сметка всичко опира до там, че университетът ти дава точно базовите знания. Оттам нататък ти си отговорен да надграждаш тези знания, така че те всяка година да бъдат все повече и повече. Точно по този начин, съответно, тези двама човека аз бих ги сложил на абсолютно едно ниво. Единия има много добра основа и той надгражда от нея, а другия е много добър ученик и съответно сам търси страшно много информация и надгражда знанията си. Така че образованието като титла е важно, но не е нито задължително, нито пък е чак толкова нужно. Дори компании като SpaceX и Tesla в момента директно си казват на техните уебсайтове, може да дойдете и без диплома, стига да ни покажете знания. А ако говорим специално за България, тъй като знаеш, винаги има някой в семейството, който казва, ти трябва да завършиш този университет. Така ли е? Има ли значение реално кой университет ще завършиш, ако си в България? И, например, не можеш или не искаш да ходиш в чужбина. Дай да видим дали бабите и дядовците са прави или ще ги оборим. Има значение. Така е. Аз лично съм учил за известно време в техническия и след това отидох в нов български. Че в техническия не бях точно така популярната касата или компютърни системи и технологии специалност. Съответно познавам хора, които са учили там. Познавам и хора, които от тази специалност и от Софийския също така са дошли в нов български. И не мога да кажа, че нов български е най-добрият университет. Но той ти дава много практика в сравнение с останалите. А от друга страна, университети като Софийския и Техническия могат да ти дадат страшно много теория, която ако ти си надградиш с практика, може да имаш много по-добра основа, отколкото в новобългарски. Така че е много комплексно дали един университет е по-добър от другия или не. Пак опираме до това, че можеш да запишеш който университет си искаш, ако искаш можеш да учиш и в УНСС и в крайна сметка, ако сам си набавяш материалите и знанията, които ти трябват, пак можеш да бъдеш и много добър програмист. А откъде учат програмистите сами? Откъде си набавят тези знания? Има ли някакви тайни сайтове на програмистите, които хората не знаят и там има всичката информация на света? Всичката информация за програмирането на света се съдържа в един сайт и той се казва Stack Overflow. Това ме изненада. Да.
Но там няма да намерите абсолютно нищо, което ще ви е полезно, за да станете добри програмисти. Защото това е сайт, в който хората си постват проблемите и други хора им постват решенията. Оттам можеш да станеш така наречения copy-paste програмист, който задава въпрос, това не работи, друг му дава отговор, не работи, защото това. Ето това е решението на проблема. Той копи-пейства решението и казва, ми пак не работи. Защото той изобщо не е разбрал какъв е проблема. Това е интересно. Има много курсове. Да, има много курсове, които да ви запознаят с каквото си поискате. Аз лично доста харесвам курсовете, които са в Udemy, Coursera и LinkedIn. Си купиха една от другите платформи. Там съответно се дава пари за дадения курс, но и самото качество е доста добро. Имаш много добри примери, много добър съпорт, ако нещо не ти е ясно. Определено това е много добър вариант. Ако тотално не знаеш дали искаш да занимаваш това нещо и ти се дават пари, просто пишеш темата с ключовата дума туториал и ще излезнат поне 50 туториала за даденото нещо, което искаш да правиш. Започваш да го правиш, виждаш, че ти е интересно и тогава вече задълбаваш малко повече с някакъв плотен курс. Аз съм чувала, че вие, има такива градски митове и легенди, че вие не си търсите работа, че вас ви търсят. Ако си много добър програмист, наистина хората те търсят, за да те наймат, или съответно твои приятели те препоръчват преди да е дошъл момент, в който ти сам да си търсиш работа. Ако не си толкова претенциозен къде ще работиш, може по всяко време съответно в LinkedIn, която е социалната мрежа, която е може би най-популярна сред HR-ите, които търсят програмисти. Там в момента, в който си свободен за нови предложения, веднага започват да те контактват с оферти. Сега, тук идва и малка скоба, че те започват да те контактват с оферти, без значение дали си добър или не програмист. Това щях да попитам. Да. Пишки там си програмист, слагаш малко повечко описание, няколко езика, всичко точно и веднага започват да те контактват. Обаче идва момента, в който ти трябва да отидеш на интервю и там вече се разбира дали си добър програмист, дали изобщо си подходяш за тази работа и дали това, което си написал в профила си или в CV-то си, има някаква истина или не. Тък му щях да кажа, че мисля, че трябва да си поканим един HR, който да ни обясни как въобще разбира дали хората, които намира, са добри или не. С Лъчезара имаме някои предположения всъщност какво се случва. Но, ако приятели, вие имате конкретен човек, който работи като HR и смятате, че е изключително добър в това да намира точните и правилните хора, долу в описанието има линк за предложения за следващи гости, така че използвайте го, предложете ни този човек, дайте ми контакти и можете да бъде следващия гост. Тана дума за езици. Ти говориш за едни езици, аз ще те попитам за други обаче. Кажи ми, задължително ли е да знаеш английски език и върши ли ти работа, ако, например, знаеш испански? Ставаш ли по-добър програмист? Със сигурност ставаш по-добър човек. Това защото колкото повече езици знаеш, толкова по-добре. Но задължително да, трябва да се знае английски. Ако искаш да си добър програмист. Има програмисти, които имат бегли познания по английски, но не мога да ги сложа в графата на добрите, защото ти трябва да си комуникираш с други хора от твоята сфера. Тогава се ограничаваш само с едно малко комьюнити, което е в България. Аз лично комуникирам с доста хора извън България. Доста често дори комуникацията ни в екипа е на английски, дори когато имаме само българи, когато е писмена. Ако някой чужденец се присъедини към екипа, директно може да види, нали,
цялата документация на английски. Mm-hmm. Тихомира имаше продължение на нейния въпрос, допълнение по-скоро. Пазарът на търсене на кадри в момента е доста наситен. Лесно ли се намира работа в такъв тип среда в такъв случай? Има ли значение за това, че има прекалено много хора? Защото наистина в момента този сектор е страшно апетитен за страшно много хора. Ти виждаш ли такъв тип проблем или по-скоро би било проблемно за хората, които са на по-средно ниво?